Здравейте, аз съм Саня. Базите данни са неизменна част от почти всяко едно приложение. В курсът по MS SQL ще се научите как да работите с една от най-широко разпространените системи за управление на бази данни. Курсът обръща специално внимание на релационния модел, моделирането на данни с ER диаграми, работа с езика SQL, както и ACID транзакции. Лектор ще бъде Николай Костов, който има дългогодишен опит както в IT сферата, така и в преподаването. Курсът е послужащ както за напълно начинаещи, така и за хора с опит в сферата на базите данни. Ако искате да се запознаете с базите данни в дълбочина, заповядайте на курса. Очакваме ви!